тайните, когато искате да си купите такава люлка. Ето този модел люлки. Така нареченото яйце, кошарка или както искате го наричате. Но това са едни хубави, здрави. Има няколко модела, които се предлагат на нашия пазар. Това, което трябва да попитате всеки търговец. Колко е диаметъра на този ринг, на металната част. След това трябва да попитате какъв е размера на този кошик. Които продават с много малки рингове на по-ниска цена, но той е много опасен за обръщане. Той става само за деца. Ринговите, които ние предлагаме и люлките, които ние предлагаме от luki.bg са с най-големия ринг 105 см, 17 кг тежест на люлката, разглобява се страхотно бързо, показвам, ето готово е, тук има две болти, ставате тази част, долу всичко ви е готово за секунди, слагате си кошчето, слагате си възглавичките и е готова за използване. Товароподимост, товароподемност 170 кг. Ако някой ви пише, че люлката му може да издържи 200 кг, 300 кг, пълна лъжа и измам, максимум до 170 кг. Това, което ние предлагаме в нашия шоурум, както виждате, са различни цветове. Кафяв, черен с различни дамаски. Виждате колко много дамаски имаме налични. Ето черна люлка с черна дамаска, бяла с зелена и така нататък. Това, което ние предлагаме, са тези люлки на цена 180 лева с включено ДДС. Издадена прилежна фактурка, касов бон. Защо ви трябват тези неща? Те ви трябват, за да имате гаранция. Много колеги предлагат в интернет същите или подобни на тези люлки, без ДДС, без касова бележка. Губите си гаранцията и сделката ви е. Това са всички цветове, които предлагаме. Сива, бяла, черна, кафява, различни модели. Това е нашия шоурум. Той се намира в град Бургас. Намираме се в един търговски център, Big Outlet. Ето показваме. Това е Big Outlet. Може да дойдете от тук да си я натварите директно и да си я получите. Ставката при нас 35 лева до офисна иконка. 42 лева е до вашия дом също чрез икон. Ние не изпращаме коли с частници да ви докарват разни неща до вкъщи посред нощ, след 2 дена, след 3 дена. Пускаме днес, получавате утре. Доверете се на luki.bg. 180 лева, цена с ДДС, с касова бележка, разбира се, с гаранция. Благодаря ви, поръчайте си, страхотно е удобна. Ето виждате, 98 кг съм, как се чувствам. Страшно ми е приятно и ме готино, пожелавам да го изпитате и вие. Благодаря ви.